Ай. Велики човек за тебе специално. Моя брат тука. Ай. Не, стоп. Долама здрава. Мими. Айде! Ери! Кичане за Вери специално за YouTube. Айде! Вери! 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 Вери, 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 Вери! Газ, газ, газ! Дай! Шоу! Дай! Мор! Газ! Колеги, български чек! Рапът! Газ! Американска двойка! Дай! Айде, Вери, си! За тебе ще се боря, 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 за Вери ще се боря, за Вери, Вери, на всички си проблема, ще дойде да те взема, ще водим дилема, Вери, на носи си проблема, ще дойде да те взема, ще водим дилема, айде! Газ! Сега шоу! Атака! Айде, Вери! Дай! На всички си проблема! Айде! Ще дойде да те взема! Ще водим дилема с Вери! Вери, на росе си проблема, ще дойде да те взема, ще водим дилема. Просто ти знаеш, други човек. Айде! Дай, Вери, газ! За двете сестри, газ, айде! За Сълза специално! За Вери, за Сълза специално! Газ! И за Леванта, за Рая специално! Продължаваме ги чека. 200 дона специално. За Сълза, за Вери специално. Айде! Айде! Колеги, искам зараза. За Сълза, за Вери и чека зараза.